debatę podstawać. Колко бързо пада дрехите на некоя хостеса. Кали Сашо манекена маше се намеса. Студио 22 на попа GPS-а. Авторите ми е бати крайните. Отпред паркират се 200k. Учетата е за безучайните. Ай, пали мръшо. Иска го лоша, той почиха обзедота рикад. Бънди пред нея, баба Люга има страх от нас. С мен се шиба, с теб се спива, не сънуваш, брат. Не е филм, обаче снимах как я разковаха хози. Постара се виртуози. Без да кажа нищо, фейс той говори, пак го иска и тормози. Не, не, котето да се повози. Мърка драски иска дози. Аз съм дилър на любов и имам много дан, се се връща с нови. Дизайнерските ви фасони, от улицата не масони. Кешефера от детея гона, т.е. с менето ми бяга сора. Отдавна зарови. Зенеца е смих с пачоти. Спиш с кеш и трябва, че си мишко, няма как да знаеш обороти. Как казат, че съм много бед.